Хора, завръщане в Roblox! Качих първите си 3 нови видеа. Може да ги гледате след като се качат. Сега ще ви покажем. Гледайте. Ето влизаме в YouTube. Окей, влизаме. Няма да гледате. Вие го гледате. Ето. Видеята са качени. Качват се. Окей, те се качват бавно. Гледайте. Те са новите видеа. Имате част 1, част 2 и част 3. Че качваме и част 4 Roblox поредица! Може да изгледате това видео си на Нисан. Електрическия Нисан. Your sister woman needs to say, sister woman needs to say, sister woman needs to say, sister woman needs to say. Ето ми го ялото се. Окей, почваме играта. Roblox! Завръщане! Завръщаме се в Roblox. То пъче не знам. Избирайте какво да играем след 3, 2, 1. Мисля, защото искате да играем на някаква яка игра, екстремна пак. Например, просто като я пуснем, че видите. Екстремна игра, мисля да играем пак. Който обича Роналдо! Ще играем на задачи. Това не е екстремна игра, просто аз съм много добър за задачите. Хора, знаете ли колко е 50 по 50? Некой, ако знае да ми отговори. Хора, това е много лесно. Качваме се това. Не се стъбите. Ето ги. Имаме едно по-трудни нива. Не, те всички са лесни за мен. Мисля ли ги? Окей. Хора, бананата. Имаме бананата и... Не имаме банан. Дай да се върнем. Аз го разгадахме. Като скачам. Окей, хора. Продължаваме нивата. Ей, гати! Умряхме! Видях, че съм много добър за задачите. Гати! Продължаваме нивата. 1 плюс 1, 2. Продължаваме напред. Окей. Ехихи. Ох, шибнахаме! Няма да играем. Хора, за малко ще спра. Продължаваме видеото. Какво да кажем? Почваме. 3 минути снимам. Нали? Снимаме ли? Да. Просто това да го преместя там. Окей, на какво да играем? На пицарията. Окей, че играем на пица 4. Така да се казва видеото. Играем... Просто ще го кръстиме 4. Видео част 4. Така че го кръстиме. Видео част 4. Така съм кръстил видео част 1. Видео част 1, видео част 2, видео част 3. И ще кръстиме видео част 4. Ето това е видео част 4. Еде бе, пицария. Ето ни. What? Всичко е така, бе. What? Асансьор. Окей. Слизаме надолу. Коя се рендерираме? От тая? От тая или от тая? Не знам. Да, много ясно май. Резачката. Модерация не мога. Съм добър. Скъпаните не съм много добър, ама не съм сигурен, че за първи път играме пицарията. И това го минахме. Следвам пицата. Окей, нямаме звук. Ето пица. Чуть-чуть.
Окей, продължавам. Стига. Това е купувачницата. Окей, продължаваме с видеото. Къде съм? Не знам. Не знам на къде ходя. Не, какво? Не трябва да ходим по тия ли? Хора, на първи път играем за Рия, бе. Не знам. Не, ето такива. Умрях, докоснах се. Как ти ми хвата? Стана! Умрях. Отваря се. Ето, видях се. Гаджетите! Само ме убиват. Много тъпи. Добре. Само много умират. Има притискат и мен да умират. Ето, видяхте? И аз умрях за ръчите. Аз умрях. Сега да се видя трупа. Чудо пак умряха. Скок. Избе, брат. Окей, това да не се върти. Аз да сам се изкачвам хора. Хора, много ви благодаря, защото ми помагате за моя канал. Пица? Каква пица? Пица парти? Брутално! Не знам какъв е този с пицария. На пица. Бегаме. Хора, за малко пак се спра, че спуснам. Хора, за малко, че спреме видеото, да минаме това ниво и да се включи кога го минах. Опа, хора. Не! Хора, стигнахме до тук без да снимам нищо. Не знам. Не съм снимал през цялото време, че не играе. Само умира по. И това съм снимал. Това е 20 минути. Нахам да ви запора.
е станало интересно, ама на мен хич не ми е интересно. Играм от мода 54 RPG. Ще играме малко на полицая, че имам 19%. Чакайте хора, сега пак се... Хора, продължаваме, то път си зареждам телефон, защото съм... Ето. Ето, не ми зареш. За телефона. Зареждам ли? Да, на 19 съм. И почваме новия апдейт на играта. Всеки месец май прави нов апдейт в тази игра. Time out. Всичко е толкова странно. Какво става, бе? Разбрах се. Стигна се лехте, бе! Цели! Умрях. Никога не заледи. Те не заледява, хора! Това не е честно. Пак се включим. Чакай, няма да играм. Излизаме хора. Я? Дигам ли? Да. На 20 съм. Как съм си хубава на масажиращото столче. Какво да играем? Но това. О, мега! Ора, няма как да ви снимам как сме вътре, защото правим в момента ремонт.
И аз съм в детската ми стая. Имам лаптоп, компютри, телевизия. Много скъпо. Поне 1000 лева сме дали за моите къщи. За моите стаи. Аз ги знам. Но не знам кой е. Oh, I've been married a long time ago.雪花飘飘北。Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.早上好，中国！现在我有冰淇淋。Imagine him ninja got a low table fame. Uh-oh. Stinky. La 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 lava. We can go wrist for raise. $19 for the Fortnite card. Double. We can go wrist for raise. $19. Окей, умрях. Окей, хора, това става все по-сложно. Окей, начин е това.
Добре, това е моят скин. Имам Кристиано Роналдо. Скина да 55 Robux. Let's go. Don't lie to me, Walt. You sussy baka. Super idol 的笑容都没你的。What? You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Okay. And me. Oye, ahora, dame четвърто видео в канала ми. What? Oh, what are you? Окей, искам много да чуем как ще танцува оня Roblox. Ние в момента играме Roblox, хора. Той? What? Окей, дано да той. Да. Не. Се разрева игра на 24 минути. И за малко ще спра видеото. Сега ще се върна. Продължавам видеото, но не съм чул кой. Така и така. Победител съм! Качвам топките. Хора, победител съм! Време да се спускам. Окей, че скачваме цялото това догоре. Хвърлим. Ще се спили. Не казва, що се изчезва. Се изчезва с ти. Окей, хора, продължаваме. Това не е целият лев. Още едно нагоре ли? Нещо скачваме това цялото догоре. Хора! Се фърлим отгоре, ако ме последват. Аз съм победител за първи път в някоя типична игра. Благодаря. Останете до края на моето видео. Моля ви,
спирам да качвам видеа. Това са ми първите 4 видеа за тази седмица. И сега, чакайте, като стигнем догоре, ще ви кажем кой ден ще качвам. Да се изкачваш по шар, имат малко почва да ме побира по тръпки, защото изведнъж ще падна. Качва се, виждаме края. Ето там, горе края. Там да не се скача. Чакай, скача ли се? Хора, вот. О, няма да качваме на тях. Хванаме нов кръг. Ето, това е яко. Окей, искате ли да изкачаме това? Няма ще изкачаме. Те всички нива съм ги минал и благодаря ви, хора. Това беше видеото за днеска. Тия 4 видеа и вижте, всеки ден, ето, в тая дата ще качвам видеа. Неделя. Всека неделя ще качвам ново видео. И чао, хора, много ви обичам и вие се обичате. Чао! Чао!